моя прочит личен и в качеството ми на бивш директор на Главна дирекция национална полиция е следния, че наказанието, което най-вероятно ще ни бъде наложено от комисията, е заради това, че са променени техническите изисквания към автомобилите, които искаме да бъдат закупени, към по-нисък клас. Някъде, може би, към средата на февруари месец 2017, по времето на служебния министър, се взе решение на база на съвети, подадени от негови съветници, че тези спецификации трябва да бъдат занишени. При договарянето на проектите с експертите от Европейската комисия се стигна до договореност да бъдат закупени високопроходими автомобили за нуждите на националната полиция. По времето на управлението на служебното правителство бяха избрани изпълнителите на съответните договори. Но тук няма продължението, което Христо Терзийски е дал за 24 часа. И там, в това продължение, става дума за нещо като поемане абсолютно на вина. Как да си обясним неговото развитие? Щеше да е смешно, ако не е жалко и наго. Елементарно, в първо те са два договора за закупуване на високопроходими коли. И в двата договора има подписите на господин Терзийски, като съгласувал документите. Значи, за да е ясно на вашите зрители, ще ви цитирам само два члена от ЗОП, Закона за обществените поръчки, които обясняват цялото нещо. Първият член е точка 7, член 7.1. Възложителят може да определи длъжностно лице, което да организира и или да възлага обществени поръчки. Това по времето на служебния кабинет е направено. Служебният министър е възложил на висш чиновник от МВР, който отговаря за държавните поръчки, да проведе този конкурс. И член 110, алинея 1, точка 5 и 9, прекратяване на процедурата. Член 110, възложителят прекратява процедурата с мотивирано решение, когато, точка 5, са установени нарушения при откриване и провеждането и които не могат да бъдат отстранени, без това да промени условията, при които е обявена процедурата. И последно, точка 9, са необходими съществени промени в условията на обявяваната поръчка, които биха променили кръга на заинтересованите лица. Две неща. Валентин Радев е имал право докато сложи подписа, да прекрати тази поръчка. А може да го попитате защо е направил така с съответните грипени. А има и нещо друго. А че той е можел да не подпише договора с риск да плати неустойка, но тази неустойка ще да бъде доста пъти по-малка, отколкото изискуемите пари от Европейския съюз, да не говорим за срама. Как това да нещо се нарича политическа поръчка на европейско ниво. Това е връщане на Борисов на услугата за това, че подхлъзнаха българския представител за кандидат за ОЛАФ, господин Калфин, с абсолютно несъществени аргументи за това, че бил вързан с проруски български политици и нямал оперативна кариера в разследване на митнически полицейски измами. И затова избраха финландеца и днеска 24 часа умишлено, според мен, е скрил кариерата на финландеца. Той е бил евродепутат от Европейската народна партия до 2012 година. Може да го видите в неговия сайт. Искате да кажете, че тази сума, глобалната сума, беше отпусната като заличаване на вината, като опит за... Не, искам да кажа, че за първи път ОЛАФ прави конкретика по изказване на конкретно разследване. Искам да кажа, че за първи път става на два езика и, както виждате, в един момент дори никой в България не си е направил труда да прочете най-спрягания закон за обществените поръчки. Текстовете са ясни и конкретни. Пак ви казвам, върнете се към прословутия договор за грипените. В МВР съществува поне още един такъв договор, който е променен. Тя е за корно по-малка сума, но това е корно различен разговор, но там няма никакви проблеми, въпреки че по същия начин параметрите са променени. Тоест, ако има наказание от българската прокуратура, моето скромно мнение е, че то закона би трябвало да удари въпросния господин, който се изказваше до сега, и министър Радев, мисля, че беше, който е подписал договора. Това е за мен коментар и не е необходимо. Как да си обясним,
капитулацията на Христо Терзийски. Мисля, че ви го обясних. Искам да кажа, че под влияние на какъв натиск той Все пак някой на този човек му обяснил, че има нещо, което се нарича ЗОП, закон за обществени поръчки. И съответният господин Узунов, мисля, че беше, той също има адвокат, който е, може би е достатъчно компетентен, за да приложи същите аргументи. Няма такова нещо, което да гласи, че не може да развалиш договор. Има едно просто правило, който е сложил подписа, той носи наказателното. Нека да кажем и друго. По това време Христо Терзийски оглавява полицията. Да, главен комисар Терзийски. В договорите от дясната страна може да видите съгласувано с господин Христо Терзийски. Тоест той носи отговорност от начало до края на цялата поръчка. Поръчителя и бенефициента. Да, заедно с човека, който е провел поръчката, импровизирам, той е началник на отдел международни поръчки или там обществени поръчки в МВР. Просто не мога да го възпроизведа в момента. Как се казваш? Добре, но все пак, как си обяснявате толкова нахално поведение, изказвания в Народното събрание, Радев да оттегли кандидатурата си, къде са и така нататък? Не се учудвам на това поведение, защото то е нормално за последните 10 години, в смисъл, но в края на кръщата тук говорим за законно нарушение. И следващата тема е абсолютно свързана с това, което ще продължим да говорим и с тези автомобили. Как мислите, че ще протекат нещата нататък от гледна точка на разследването, което ще извърши Европейската прокуратура? Аз не съм много компетентен юрист, но знам, че нашата прокуратура ще направи всичко възможно да прехвърли вината на служебния кабинет или по някакъв начин да го смоталеви, както е правило, когато не изнася нещо на управляващите, и това ще бъде забравено. А не дайте да забравяте, че все пак култовата дата е 4-4. След това никой няма да го интересуват тия автомобили при един нормален изход на изборите. От управляващите и прокуратурата говоря. Нима темата ще бъде забравена. Естествено. Това се дига преди избори и за да бъде дискредитиран бъдещото управление, надявам се, в лицето на опозицията и президента. Дори тук служебният министър е част от партията. Той не е оперативно интересен за ГЕРБ. И България кротко ще си плати милионите? Не е сигурно. Защото е възможно? Защото е възможно да няма нарушена процедура. Ола в края на кращата дава препоръки. Сега да се обърнем към вчерашното изказване на президента Радев, който говори за една нова проверка на ОЛАФ. По отношение на другия скандал, свързан с проверката на ОЛАФ за джиповете на МВР, вие запознахте ли се с този доклад? Има ли действително констатирани нарушения за периода на служебното правителство? Ние се нуждаем по този доклад специално от всеобхватно и пълно разследване, което да се основава на всички документи по този случай, а не само на селективно поднесени. И разбираемо е и управляващите да се притесняват. Ако има нарушение в обществената поръчка и после те си отстоявали пред КЗК, пред вас и са сключили договор. Аз очаквам от вас, медиите, да бъдете не по-малко активни и по други констатации на ОЛАФ. Към констатациите на ОЛАФ и Европейската комисия, например, за крупните злоупотреби в агенция Митници, които облагодетелстват по техни доклади определени фирми и лица на висши публични длъжности в България, но ощетяват европейският бюджет. По разчети на комисията за периода 2015-2018 разчетни години, стойността на загубите възлиза до 1 милиард лева, ведно с лихвите, които дължим. И колкото и сега този скандал да се потиска преди изборите, след изборите най-вероятно България ще трябва да плаща, както ще плащаме и огромните заеми, които в момента харчим. Господин Здравков, сега да говорим за този доклад, който преди да бъде съобщен от президента, не съществуваше в публичното пространство. Аз не мога да разбера защо къде е представител на президентството, но се опитам да съдействам. Аз съм убеден, че има доста повече информация от мене. Нека първо да бъдем ясни и конкретни. Тази кражба, която според това възлиза на 890 милиона лева за 5 години, е най-голямата кражба в историята не на митниците, а в историята на цялата държава от последните 30 години, която по някакъв начин е констатирана от чужда служба.
Става въпрос за така наречената митническа измама. Или с простички думи, ние сме крали мита, които по закон отиват в Европейския съюз, от занижени стоки. Това означава, че ако един продукт, както тази чаша, струва 1 лев, ние сме внасяли на 10 стотинки, а разликата в митата между 1 лев и 10 стотинки е няколко пъти. Потресаващото в тази ситуация е, че през тези 5 години Европейската комисия е напомнила неколкократно на агенция Митници. И самият доклад е подписан от господин Андрея Шварц, ще го обясня разговорно, който е втори в ранг по Европейския съюз, който отговаря за бюджета на Европейския съюз. Тоест, ние сме се опитали да измамим ръката, която ни подава помощи за еврофондове. Това, което президента може би не иска да каже, че то е уведомен от мен официално неколкократно. И проблема е, че и към този момент българската държава не само не е досъбрала това, което го виждате е Кристалина Георгиева като сътрудничка на Андрея Шварц на страната, не само не е досъбрала една стотинка от тези 890 милиона, ами дори не е дала и един акт за доброволно събиране. Какво означава това? Просто взимате фирмите, които според нашата агенция Митници са внесли на занижени цени през последните 5 години и ги приканвате да доплатят митните сборове, докато покрият според цена, която е изгодна на агенция Митници. Но тъй като агенция Митници знае, че дори този номер няма да мине, тъй като те предлагат едни минимални цени, по които нашите внасят и фирмите биха се измъкнали при едно съдебно нещо, предпочитат да обясняват това като липса на синхронизация между законодателствата на България и на Европейски съюз. Ама моля ви се, ние сме влезли в Европейския съюз от 2007 година и това и тогава всичките закони са били синхронизирани. Какво нали? Виждаме тук? Това е коренно различен случай, колегите са объркали. В смисъл такъв, че номера с това, че нямаме добри закони, не минава. Истината е следната. Като махнем лихвите и като вземем от това, което е занижено около 500 милиона, 30% е чистия бъкшиш, което за 5 години означава някъде около 200 милиона. За 5 години са прибрали всякакви митнически служители, полицаи, прокурори, за да правят тази далавера. Та ли са тези, които посочва президента? Така, ето това е част от доклада, който президента разполага. Вижте какво са написали. От 2015 до 2018 890 милиона. Най-фрапиращото нещо е, сега ще ви покажа два отказа. Като възпитан гражданин, като съм придобил документи, които са смущаващи, съм подал сигнал до специализираната прокуратура. В този сигнал е обяснена тази случка и съм помолил господин Борисов и до него съм подал сигнал и господин главния прокурор по време на разследването на всичките заинтересовани лица да бъде отнет допуски отстранени от служба, за да не пречат на разследването, тъй като говориме само за документи. А това са тогавашният министър на финансите господин Горанов, заместник министърката, която се казва Маргарита Петрова, цялото ръководство на агенция Митници, ръководството на отдели, които имат пряко или косвено отношение към далаверата. Това са последващ контрол, митническо и тарифно класифициране, да не ги обяснявам. Естествено, нищо от това не е направено. Освен, че се опитаха да ми обяснят, че в моя сигнал няма абсолютно никаква конкретика, не са изискали и нито един документ, касаещ нос на определена фирма. Изискали са само конкретните писма. И затова аз вече почвам да ги цитирам по имена прокурорите. Първият прокурор, който според него, за разлика от Олов, твърди, че няма нарушение, се казва Наталия Станчева. Тя е от специализираната прокуратура. Първи отказ съм го получил на 13.07.2020. Така, втория прокурор, обжалвав съм на апелативна, виждате го на страната, това е Емил Галиопов. Същия този Емил Галиопов, тъй като аз съм подал жалба за това, че госпожа Станчева умишлено или неумишлено не е водила разследването като хората, твърди, че всичко е наред, че всичко, което аз съм изнесъл като факти е така, но няма наказание. В същото това време, само да довърши историята, в самата жалба аз съм им описал, че ще подам копия и до госпожа Кьовиши и до Лов, тъй като абсолютно не вярвам в разследващите органи. Цялото това нещо минаваше и през Компи, където подчинен на господин Цацаров ми обясни колко аз не разбирам от митници и как нашите митници са най-добрите митници в Европейския съюз. Добре, вижте, в случая с високо проходимите автомобили се разрази голям скандал. Има ли шанс тук също така да се получи този ефект? Аз изцяло разчитам президентството да не завърши само с това изявление, защото това нещо ние го влачеме от средата на миналата година.
И както виждате, докато президента не направи едно такова публично изказване, да, нищо не се случваше. Ой, ще ви обясня защо. Това е митническа измама, която се извършва единствено и само по документи. Тези документи няма как да бъдат унищожени изцяло, тъй като има копия и в НАП, има копия и в митниците, статистическия институт и така нататък. И ние направихме нещо много елементарно. С всичко това, което ви го показах, сезирахме освен ОЛАФ, сезирахме и господин Шварц, както и началника на господин Шварц. Господин Шварц ни отговори, ОЛАФ ни отговори, че е получил нашите документи. И преди, мисля, че 2 седмици ми отговори официално, че на базата на това, което видяхте, това е писмото, което съм изпратил от ОЛАФ, може да види и до господин Андрея Шварц, кога е изпратено, средата на годината, ми отговори, че на базата и на това, в случая липса на абсолютно желание България да бъде правова държава, подновява разследването, т.е. този доклад вече е част първа, сега ще има част втора, помолили са ме да дам конкретни данни и това сме го направили на конкретни фирми, на конкретни министри, замминистри, началници на агенция Митници и съответните нарушения. Проблема е, че при госпожа Кьовиш и при ОЛАФ вече има доказателства, че нашата прокуратура не е точно това, което трябва. И то тази прокуратура, която е специализираната прокуратура за борба с организираната престъпност. Благодаря за вашето предупреждение, за документите, които предоставихте. И следва продължение, както се казва. И последно нещо. Попитайте господин Гечев. Той е единственият български политик, който направи официално изказване наскоро в Народното събрание, точно по същата тема, парламентарната група на БСП. Такава е идеята. Да. Сега ще го поканим господин Гечев, тъй като той